Нови пътни правила за безопасното движение по пътищата предлагат от Европейската комисия. Едно от тях е 17-годишните да могат да получават свидетелство за управление, но с изричното условие да шофират поне една година с придружител. От Брюксел искат още да се въведе и цифрова шофьорска книжка, която да важи за целия Европейски съюз. Какво още предвиждат промените? Сега ще ни каже Биляна Борисова. Биляна, здравей! Здравей! Над 20 000 са загинали по пътищата на Европейския съюз за последната една година при пътно-транспортни произшествия. Това са пешеходци, велосипедисти, водачи на скутери. Две от всеки пет пътно-транспортни произшествия са загинал е причинено от шофьор под 30 години. Целта на Европейската комисия е да намали с новите правила катастрофите, а след 2050 година да няма нито един загинал на пътя. Това предстои да се, новите правила предстоят да се обсъждат в Европейския съюз и в Европейския парламент. Кога ще станат обаче ясни те, предстои да разберем, но вижте какви са те. Надя се учи да кара кола вече няколко месеца и се надява скоро да вземе шофьорска книжка. Голямо предизвикателство е, тъй като и пешеходците вече не внимават изобщо. Хората си карат както си преценят те. Голямо предизвикателство е. Много голямо. Спазват ли се правилата? Не, не. Повечето не ги спазват. След като вземат книжка, всеки си кара както си прецени. Да правим обратно завиване тук. Дай ляв пиач или вляв. От Европейската комисия предлагат 17-годишните да имат право да получават шофьорска книжка, но една година след това да шофират с придружител. И най-малко 2 години изпитателен срок за всеки нов шофьор. Ще бъде по-добре в връзка с това, че младите момчета и момичета ще имат възможност да бъдат подготвени и после в период от една година да бъдат с придружител, който съответно няма нарушение в, да речем, 2 години. Автоинструктор Стоянов одобрява и предложението да бъде въведено цифрово свидетелство за управление, за да се опрости признаването им между държавите в Европейския съюз. Предполагам, че ще бъде по-добре, защото имаме водачи на по-големи категории, говорим за C категория или за А, когато някой, който работи в Испания или в Германия, се прибира в България и иска да изкара допълнителна категория, той се задължава да си смени свидетелството от испанско, немско, италианско на българско и когато отиде там, го сменя по същия начин обратно. И това създава неудобства. А дали след 2050 година няма да има жертви по пътищата и инструктори и бъдещи шофьори не са оптимисти? Промене трябва да има задължително. Законът за движение по пътищата не е променен от много години. И има излишни неща, има неща, които трябва да бъдат добавени. И в тази връзка законът задължително трябва да бъде променен. Това да бъдат променени и наказанията, и санкциите за извършване на отделни нарушения, мисля, че също ще бъде от полза за всички. За Събуди се, Биляна Борисова. И така, преди тези продължения да станат факт, ще трябва да се гласуват и от парламента на всяка една държава членка. Знаете, темата е дискусионна и продължаваме сега да я обсъждаме с Тенчо Тенев, бивш директор на столичния КАТ и пътен експерт. Точно преди... Здравейте! Здравейте! Точно добро утро на вас и на вашите зрители. Да, казахте, че всяка година се променя закона и какво от това, като виждаме, какво се случва по българските пътища? Много внимателно изчетох изявлението, което даде госпожа Дина Валян, председател еврокомисаря по транспорта в Еврокомисията, което така доста така сериозно впечатление ми направи единното електронно свидетелство за правоуправление. Първо, по този начин ще се избегне издаването на фалшиви свидетелства за правоуправление в различни държави, защото последните няколко години се натъкнахме на случаи на фалшиви гръцки свидетелства и от други страни на Европейския съюз. У нас специално. У нас специално идват хората, карат с гръцки книжки. При направена проверка в системата Респер, това е една единна система за цял Европейски съюз, оказва, че са фалшиви свидетелства за правоуправление. С новото свидетелство за правоуправление всеки един пътен полицай на пътя, в момента в който ви вкара единния граждански номер или личните ви данни, ще излезе какво се случва с вас, къде сте изкарали свидетелството и на коя територия сте извършили на Европейския съюз, сте извършили нарушение.
А когато говорим за нарушение от чужд гражданин с фалшива книжка, без да установите, има ли как да стигнете след това до извършителя? Ами, имахме случаи с прословутия случай с МРЖ, в който се оказа, че той е със фалшиво швейцарско свидетелство за управление. Ако тази система се въведе, тогава веднага на момента, в който му проверяваме свидетелство, ще видим, че е фалшива книжката. И ще вземем веднага отношение. Да се намерят санкции. Тоест сега аз, например, ако нямам книжка в България, отнета ми е, и отида да шофирам във Франция, няма как да разберат, че моята книжка е фалшива, без срок на годност. Или без срок на годност. Това е доста така добро решение. Дай Боже, нали, да бъде прието в Европейската комисия. Защото ако аз съм лишен от правоуправление в България, нямам право да управлявам всички други европейски държави, което е добре, защото няма да създавам предпоставки за пътно-транспортни произшествия или да направя някое по-голямо и по-грубо нарушение. Още нещо предлагат от Европейската комисия. Всяка държава да има достъп до националните регистри на шофьорските книжки, както казахме, но и да се увеличи списъка с наказания. Т.е. да могат да ви глобяват във всяка една страна от Европейския съюз. Не само за това, че карате с превишена скорост или минавате на червено, но и да се включат още повече санкции. Да, точно така. Това е добро решение, защото където идем, в която държава да отидем, където извършим нарушение, веднага ще бъдем санкционирани, което е много добре. И ще има и по-голяма събираемост на глобите. Аз гледах статистиката на Европейската комисия. 2009 година са имали 37 000 убити на пътя, сега са малко над 20 000. При нас специално в КАД София 2009 година имахме 120 убити, сега са 37. Значи има намаляне на убитите при пътно-транспортни произшествия, но ще трябва още много да поработим, за да намалим достатъчно много убитите, за да са в необходимия минимум, дори малкия минимум. Постижима ли е тази цел до 2050 година? Реалистично ли е да няма нито един смъртен случай на пътищата? Спад на смъртните случаи забелязахме и по време на COVID, но просто тогава и хората не излизаха от вкъщи, не шофираха. Ами да ви кажа, с развиването на съвременните технологии, аз мисля, че това е допустимо. Ще ви кажа защо. Имам своите доводи. Сега в най-скъпите автомобили има много поставени много хубави системи за безопасност на самия водач. Има системи дистанс контрол, има системи, ако евентуално заспите и се отклоните от пътното платно и влезете в лента, в друга лента, веднага да ви сигнализира автомобила с вибрация на волана. Има система, в която ако се приближите достатъчно близо до друг автомобил пред вас, системата или автомобила сам спира. Знаете ли какво има в Холандия? Забелязал съм и съм чел и мои колеги са ходили там в командировка и са ми разказвали, че има специални камери, които се слагат на мостовете над пътното платно, когато се движите по магистрали. И когато има намаляне на дистанцията между двата автомобила, камерите снимат и санкционират водача, който е направил по-минимална дистанция. Същото се отнася и това, когато управляват автомобили с телефон в ръката или говорят по телефона, тези камери при подходящия софтуер се монтират в системата и хората си получават наказанието за това, че се отвличат от не се ли направи опити при нас специално за телефоните с такива камери да се засичат? Работят ли те и въобще има ли санкционирани за хора, които си държат телефона докато шофират, говорят на спикер, например? Ами вижте какво, имаме много добре изградена тол система с много малки подобрения, с подходящия софтуер. Това нещо може да се случи и да се следи движението по пътното платно. Единственото, което трябва да се направи, аз ви казах, тези системи, които се слагат по автомобила, не да ги слагат само на луксозните автомобили, а да се слагат на всички останали автомобили, за да могат хората да имат още по-добра безопасност, когато управляват автомобилите си. Ние имаме такива камери по пътищата, само трябва малко подобрение, за да се случат тези неща и да има задължително промяна в нашето законодателство, защото политическа воля да се точно случи. Точно така, да има политическа воля и за да могат да се случат всички тези хубави промени, които са направени, например, в Холандия. Да, защото когато говорим пък за автопарка, знаем, че у нас така е по-стар автопарка, не се кара толкова нови коли с такива нововъведения. Аз ще ви кажа какъв е автопарка на пътната полиция. Имаме автомобили, които са над 20 години. Ние в момента имаме много малък състав, който обслужва пътя и следи за безопасността и правилното управление, и както и за санкции. Колко души следят на пътя всеки ден? Единствено, в момента състава е толкова малоборен, че единствено посещават пътно-транспортни произшествия. Това означава, трябва да се вдигне малко щата, да се назначат повече пътни полицаи, да има повече полицейско присъствие и най-вече повече камери на пътя. Това го казвам много пъти вече. Ако се насити България с камери, които следят и санкционират, мога да ви кажа, че много рязко ще паднат нарушенията и много така ще има по-малко нарушения.
Вие видяхте статистиката в Европейския съюз. Младите водачи в момента не се обучават добре. Много малко практически опит имат, когато управляват и карат курсове за водачи. Ами, 2 на всеки 5 пътно-транспортни произшествия в Европейския съюз, 2 са с водачи, които са под 30 години. Да, всеки 2 на 5 фатални сблъсъка, както казахме и в репортажа. А младите водачи са само 8% от всички останали водачи. Направете сметка каква голяма разлика има само. Всеки, който е карал шофьорски курс поне в последните 15 години, ще каже, че часовете практическите не са му достатъчни и взимайки книжка не се чувства сигурен на пътя. Да, даже има млади хора, които знам, млади хора, които искат допълнително да карат курса, още да се пообучават, за да могат да влезнат първо да управляват в София. Това почти всяка година се обсъжда, че има нужда да се вдигнат тези часове, защо реално не се случва на практика и какво още може да се направи, за да се намалят инцидентите с млади шофьори под 30 годишна възраст. Единственото решение е да се увеличат часовете за гормони, което е доброто решение, за да могат да управляват и младите водачи. Идеята е, пък и аз така мисля, много мои колеги така мислят, когато вземете шофьорска книжка и сте млад водач, първите 2 години да управлявате автомобил, който е под 100 конски сили. Защото много често имаме случаи, в които млади хора вземат свидетелство, купуват им родителите мощни автомобили и на втория или на третия ден катастрофират фатално и после има много сериозни проблеми с тях. Ако това се вкара в нашето законодателство, 2 години изпитателен срок, както го предлага Европейската комисия, аз мисля, че нещата ще влезнат в необходимите релси. Но имайте в предвид, че новите модерните системи, които се слагат в автомобилите, следят движението на автомобила. Ако направим и малко повече по отношение на пътищата и по-качествено строителство и по-качествени бои, които се слагат на пътната настилка, за да може тези радари да следят движението на автомобила, аз мисля, че много бързо ще влезем в така добри граници. А изпитващите достатъчно добри ли са така внимателни към обучението на младите шофьори? Има още какво да се направи, за да могат младите водачи да наистина да карат добре и после като влезнат и реално започнат да управляват автомобила, да могат да се чувстват като така добри водачи и да ни правят пътно-транспортни произшествия. Аз мисля, че ако се увеличат часовете за кормо, нещата ще дойдат в... Това е една добра първа стъпка, казвате. Точно така, защо да. Обаче е толкова голям процента с катастрофи, точно с млади шофьори? Нямат страх ли? Как си го обяснявате? Или това, че не са достатъчно пък подготвени причината? За мен не са достатъчно подготвени. Сега в момента малото поколение, знаете, последно време, последните няколко месеца, може би последната година, всеки втори или трети млади водач е заловен да управлява след употреба на алкохол и наркотични вещества. Масово се използват наркотици и масово младите хора се качат на автомобилите. Повишаваме се достатъчно много адреналина, за да могат да карат бързо и да почват да правят пътно-транспортни произшествия. Трябва да се наблегне и върху превенцията на младите хора и както в училищата, така и първоначално трябва задължително, според мен, трябва да има промяна и в учебните програми, в учебните заведения, където малките, подрастващото поколение да бъдат учени, да имат часове по безопасност на движението, да бъдат учени как да пресичат пътното платно. Вие видяхте в репортажа малко по-рано, че една водачка, кандидат-водач, която каза, че пешеходците не са достатъчно така внимателни, когато пресичат пътното платно. Да, всеки, който шофира, поне веднъж на ден му се изправя косата от някой пешеходец. Точно така, да. Но интересно е, че пък слизайки от колата, нали, вече не мислим като шофьори и така трудно е да... Да, но аз ви казах, младите шофьори задължително трябва да имат 1-2 годишен изпитателен срок, за да могат да се почувстват наистина така добри водачи да управляват по-добре. А приложимо ли е това от по-рано да взимат книжка от 17 годишни, при положение това, което казахте, че колкото по-млад един шофьор, толкова по-безразсъден, той е 17 годишна възраст, съобразно нашите пътища, подходящо ли е? Не е лошо да се направи, приложимо е, но трябва да има и възрастен шофьор-предружител. Докато навършат 18 годишна възраст, за тази 1 година да има човек, който така има достатъчно добър стаж зад волана, за да им показва и да реагира евентуално, ако направят някакво нарушение. Не е лошо, малко по-рано, но с определени изисквания. Защо в България обаче сме недисциплинирани, докато в чужбина като шофираме сме много по-внимателни, знаем, че шанса да ни губят е много по-голям, глобата е много по-сурова. А зато ви казах, че, например, когато влезем от България в Гърция, за едно такова сериозно нарушение като превишение на скорост, санкциите са доста по-големи. И ако ние в България наситим нашите пътища с камери, за да ни следят на всеки 2 км да не превишаваме максимално допустимата скорост, аз мисля, че всички ще бъдем така по-дисциплинирани, след като
тръгнете за почивка и ви бръкнат в джоба и ви вземат половината пари от почивката. За това, че сте нарушили скоростта, всички ще почнат да се съобразяват с това, което е на пътя и оранжеята, които са на пътя. Кога реално може да видим тези предложения? Факт у нас, като приети като законопроект, знаем, че трябва да има Народно събрание, разбира се, и политическа воля. Предстоят парламентарни избори. Надявам се бързо да се формира кабинет и този кабинет да реши много бързо проблема с безопасността на движението на територията на страната. Аз мисля, че в рамките само на няколко месеца това нещо може да се случи, да се направят необходимите промени. Целият парламент, всички политически партии са заинтересовани хора да не загиват по 500 човека на година по пътчите на България. Това си една малка война. И ако това не се случи, аз мисля, че много бързо и се отпуснат средства и за пътната полиция, и за камери, и за тези неща, които са необходими за безопасността на движението, в рамките на една година ще видите какъв добър резултат ще има. Средствата ли са причината обаче това да не се случва през годините, защото, както и в началото на разговора казахме, това е дискусионна тема, която постоянно излиза в обществото, но реално не се прилагат тези по-строги мерки. Не само средствата, трябва и политическа воля за тези неща, но аз мисля, че имаме отговорни политици, които наистина държат в България да има ред и дисциплина. И то не е само във всички други сфери на живота и по отношение на безопасността на движението. Надявам се в новия парламент да влезнат достойни хора, които наистина да мислят трезво за родината ни и за младите хора, защото аз ви казах, видяхте, от всеки 5 пътно-транспортни произшествия, 2 са с млади хора под 30 години. Ние трябва да запазим живота на младите хора, да направим така нещата и организация, и дисциплина, и законодателни промени, в които те да се съобразяват с много неща. Да, така е, дали ще има ред и дисциплина на пътя, зависи от нашите шофьорите, от контрола по пътищата и, разбира се, от добрите закони, които някой все пак трябва да ги приеме. Точно така. И най-вече да бъде оборудвана и пътната полиция с необходимите автомобили, нови, с автомобили, които са за негласен контрол, за да могат хората наистина да знаят, че има контрол. Благодаря ви за този разговор. Наш гост беше Тенчо Тенев, бивш директор на КАТ.